След като за предаването на обекта не се появи никой от ръководството на Титан БКС, малко след 9 часа сутринта, назначената със заповед на кмета Любомир Христов комисия започна оглед на базата и техниката, както и опис на документацията. Първите констатации бяха, че в стаите, предназначени за работниците, не е останало почти нищо, освен необезопасени кабели и струпани боклуци. Други помещения се оказаха заключени. Много неща установяваме на първо четене, че не са така, както трябва да бъдат. Първото препятствие, с което се срещаме, това е, че електронната везна е блокирана. Компютъра не е в състояние да отчита данни и това е една сериозна щета, която ние тепърва ще установим на какво се дължи. За да не се стопира работата на депото, беше разпоредено отчитането на кантара да се прави ръчно до пълното възстановяване на компютърната система. Комисията започна да описва наличната документация. Направен беше и първоначален оглед на машините и съоръженията, като предстои още много работа. До момента е направена частичен оглед и експертиза на състоянието. Предстои цялостен оглед и документиране, както и остойностяване на щитите. Комисията от експерти, в това число и юристи, има 30-дневен срок да приключи с работата си. В събота на сметището все още имаше изолирани тлеещи участъци, като на място бяха екипи на пожарната, продължи и запръстяването. Измерените нива на вредни газове във въздуха са под минималните гранични стойности, съобщиха от екоинспекцията.